Не го сега то предния как му отряза. Дай да видим дали не може да още някой... Здравейте, господине, може ли ми отделите една минутка? Да. Правим едно независимо проучване за пазара на недвижими имоти. Дали имате какво да кажете? Какво мислите за агентите за недвижими имоти, за консултантите? Какво да мисля? Нищо не става от тях. Защо така мислите? Все пак те са изключително специализирани в контакти с различни институции, пестат много от времето ви. Бе, какво време, бе, човек? Аз имам хора навсякъде. Какво време ще ми спестят? Само ще им пълна гърлата. Хора навсякъде, ма така или иначе трябва да обикаляте институции, да събирате документи. Какво не разбра? Аз нищо не обикалям. Комшията в общината, отдолу комшийката е в агенция по вписванията, третия адвокат, жената нотариус. Никъде няма обикалям. Тоест вие сте един щастлив човек, който се е справил. Може да се каже. Айде, че имам работа. Живи и здрави. Много ви благодаря. Не всички обаче могат да се похвалят с такива съседи. Ако вие не сте от тях, не е лошо да се доверите на консултант за недвижими имоти. Какво е вашето мнение? Споделете долу в коментарите.